Обратно в София съм за последните дни от семестъра. Хайде хора, тръгваме на лекции в този минусов студ. Тръгнах от квартирата в 8:30 сутринта, защото отидох на упражнение по генетика в 9 часа. По принцип моето не е от толкова, но се оговорих с преподавателката, защото трябваше да направя теста, понеже по-късно имах интервю. Ето ме в 9:00, аз и моят химикал срещу света. И знания, може би. В 10 часа съм приключил с теста, мога да кажа, че мина подобаващо и вече съм в студиото на точно в 10. Предаването, което тече по телевизия BG+. Беше първото ми интервю на живо, изключително много благодаря за поканата, много приятни хора, изключително цветно и приятно студио, също така след това минах през Еконт и се отправих обратно в квартирата, защото имах малко дупка до следващото упражнение. Преговорих си презентацията по патофизиология, защото подозирах, че може да трябва да я представя днес, но така и не се стигна до това. Упражнението ни по принцип беше отменено, но отново беше възстановено и след това вечерта отново съм си вкъщи. Започнах с подготовката за практическия изпит по микробиология, който беше на следващия ден и по принцип трябваше да уча повече, обаче кой може да учи на село? Тук ме гледате как сменям пози и се чекна. И цяла нощ учих.